вчера пусна една статия в сайта си, която е озаглавена «Войната на небето приключи». Коя война приключи? Ми приключи галактическата война, битката с рептилите, и то не само с рептилите, но и по-скоро иска да кажа, че беше отслабен щите и тотално разрушен. При това положение, аз като капитан на ескадрилата на Сириус, трябва да обявя, че битката за Черно море, където рептилите също имат база, ще бъде на 3 януари. Какво ще се случи през 2012, след като битката вече я няма и е приключила? След 2012 България ще продължи по еволюционната спирала и хармонията и любовта ще възтържествуват най-после, както всички чакаме. След 2012 ще дойде... Доброто е малко казано. Хармонията, любовта и галактиката на Земята. Ще се виждат порталите и така нататък. Всички ли ще преминат през този вибрационен скок, който се очаква да бъде на 21 декември 2012 година? Всички става въпрос, всички 7 милиарда няма как да стане. Или всички 7 милиона, защото пък много странно ми е 7 милиарда жители, 7 милиона българи. Всички няма да преминат и то аз не съм Господ да го определям. Просто такава информация тече по акашовите записи и по галактическата спирала и как да го обясня цялото. Ами какво се случва с хората, които няма да могат да преминат тази вибрация и да влезнат в четириизмерното пространство? Това е техен личен избор. Чуда се просто дали е порождение или така просто са си решили на Земята. Ще идат на друга звезда. Това съм го упоменал много точно в книгата «Аурата на България». Този вибрационен скок казва, че е на една определена дата, но всъщност колко време ще е нужно на Земята, за да влезне изцяло в това пространство, в 4D? Ми на Земята може да е нужно от 2012 и 7 и 12 години. Този процес е плавен, както всичко всяко хармонично нещо в пространството. Така че 2012 не мога да преценя точно какво ще се случи. Ще минем един велик резонанс, ще се видят и хубави неща, и ще има и земетресения, но това е в реда на нещата. Тъй като енергийно пазиш България, какво се очаква да се случи по нашето Черноморие? По нашето Черноморие се очаква да има ударна вълна около 168 метра. Казвам го, защото това го знам от 3 годишен още, закодирана в мен. Това ще се случи, ако не се обединим и направим 3 духовни центъра в страната като българи, като индиго, виолетови, кристални същности и любящи хора. Защото Израел строи храма на Соломон вече. А ние се бавим. Не, че има нещо общо това с църквата, да не намесвам тази тема за тези продажни лъжци в черно, които въобще нямат място по земята. Но просто искам да ви пожелая, че 2012 наближава, резонанс ще има и от един добър жест биха дарили манастирите на Фондация Сириус 2018, която е с отворени обятия към това нещо, за което междугалактически искрено и благодаря. Какво ще се изучава в тези духовни центрове? На какво ще бъдат обучавани всички индиго същности? В тези духовни центрове, за разлика от някои други учебни центрове по Земята, ще се изучава, да кажем, визии, астрология, работа с висшите енергии, работа с измеренията, това, което прилича на една индиго, кристална виолетова същност на Земята. А не да учи, че България е на 680, създадена 681 година, 1300-400 години. Съгласен съм за около цифрата 13-14, но България е на 13-14 хиляди години. Няма да го доуточнявам това по всички телевизии вече. Месе доста теми, защото времето на победата идва за всички галактически войни. Така че предсказанията ми, които ги дадох, че идва време любящите хора да дирижират нещата, наближава. Ти работиш с аура камера вече 2 години. Предполагам, че си изследвал доста голяма част от населението в страната.
Колко от тях като процент? Имаш ли наблюдения с индигови същности? Ами в България около 67-70% грубо сега така, защото съм завършил икономика и обичам да смятам, са индиго, виолетови, кристални и бели същности. Това абсолютно накланя везните в полза на любящите хора на това, че не само има прераждане, има галактика и ще има 2012. Това значи ли, че всички енергийни битки вече са свършили? Че хората няма да чувстват тези енергийни намеси? Значи в предния филм много добре, в предното ми споделяне много добре описах, че битката може да е приключила, но това е паднал централния щит, унищожени са много от базите. Ние като българи си имаме мисия и призовавам всички индиго, виолетови и кристални хора всъщност и да използват ултразвук, лъчи и сфери на 3 януари 2012 година, защото ние имаме да си свършим малка част от пътя, който има да извърви българския народ след 2012 година. Това, че тези същности са индигови, дава ли им един вид паспорт за това, че минават през този вибрационен скок? Ими, на някои от тях и дава, защото забелязвам в последно време и от изследванията ми последните 2 години в страната, че има и отрицателни индиго същности. Според мен трябва да се успокоят, да се върнат в истинското си състояние, да се станат пак положителни. Затова правя и това споделяне и този филм, за да може по-бързо да разберат, че битката е приключила, базата унищожена, централния щит е паднал, имаме да довършим малко неща, защото аз станах на 37, а от 20 годишен искам да си почивам и да видя малко хубаво на земята. Така че България е нужно да се дигне за първи път от последните 20 години, откакто съм тука, и да ликвидираме рептилите в Черно море. Координатите ще ги видите просто на сайта. Къде е тази база, която казваш, че е най-голямата и е унищожена вече? Тази база, както излъчи сайта на андромедианците, е била в, както прочетох последното интервю, в Китайско море. За което съм много щастлив, че, както винаги знам, че не сме няколко същности на Земята, че този щит падна, това предопределя много. Искам да се обърна още веднъж към сърцатия български народ. Натиснатата пружина скоро ще се отпусне. Цялата истина ще се разбере за българския народ. И това, че съм изградил една енергийна защита, не съм го правил само аз, а около минимум 200 човека са ми помагали в цялата страна. А 2000 минимум са влизали и са говорили с мен по цялата мисия. Каква подкрепа могат да очакват българите от теб? Еми, българите няма какво да очакват от мен. Аз раздадох достатъчно много, откакто съм се родил за тях. Проблема е, че независимо какви способности имам и стихии, енергии и така нататък, аз съм човешко същество. И е редно да си припомним тези от първата вълна, 70-ти набори, които са, как преди доста време имаше много любов на Земята и много хармония. И е редно всички, които се чувстват българи, просто да подкрепят цялата кауза, защото времето наближава. Посъветвайки тогава как да се издигнат по-високо в духовно ниво? Точно българския народ, който е избран народ, мога да го посъветвам само да си припомни кой народ е, кои царе са стъпвали тука, кой е Боян Мага, кой е учителя Бен Садо Ноута Офиова, кой е Орфей, и да разберат, че дедите й винаги са били, да не ги надъхвам на егоистичен номер едно на земята, но българския народ, да преповторим пак, е на 15 000 години, държавата и дел, края на Атлантида бележи началото на България.